това подземния копа! Пази, Джак-Джак, нали каза, че ще ходим на... Сумайка си! Трамплинираме! Виждаме се пак! Супергероите са незаконни! Искам да се боря с лошите! Това е моята същност! Не сме казали, че... Какво? Чух го по телевизията! Този юни смей се свърза онзи магнат. Иска да говорим за геройски неща. Помогни да извадим суперите отново на светло. Трябва ни еластина. Чао, скъпи. Ще гледам децата, няма проблем. Те се завръщат. Това не се прави по този начин, тате. Те искат да ето така. Не го знам този начин. Защо е тази промяна? Все е математика, все е математика. Целият дремоград, дремчовците дремят. Клепачите им тежат. Падат и... Заспиват! Дисни и Пиксар представят. Нямаше да успея, ако не се беше включил така добре. Аз трябва да успея, за да може тя да успее. За да успеем всички. Разбирам, Боб. Какво, Боб? Това е много шантаво. Но не бива да го тъпчат бисквити. Откачен! Да хапеш татко! Какво? Феноменалните две. Много успешно. Родителството е героично дело. Когато е успешно. 15 юни в кината на 2D и 3D.